това видео ще ви покажа как направих този декор, който освен, че е добре изглеждащ, е и доста функционален. Една от целите ми тази година е да създавам малко повече съдържание и по-качествено. Затова реших да изградя един нов сет, нов декор, на който да снимам част от видеята. Може да го видите зад мен. В това видео искам да ви покажа процеса, през който преминах, за да го създам. Надявам се това да ви даде вдъхновение и идеи, за да създадете ваши декори. Започнах като грундирах и боядисах стената зад мен, която преди беше бяла. Искаше ми се да бъде малко по-тъмен цвят и вече разполагах с сив латекс, но не беше достатъчно сив. Затова добавих един флакон отсветител черен за латекс и постигнах доста добър сив цвят. Докато боята съхнеше, сгубихме ето тази работна маса. Искам да сложа колелца на масата, за да може по-лесно да се мести и студиото. Ето така изглежда колелцето, от тук се захваща с види, но кръка на масата е с формата на винкел. Мисля да взема размерите и да начертая нещо на компютъра, след това ще използвам 3D принтера, за да създам свързващия елемент между колелцето и кръка на масата. Сложих ето този дървен плот, защото оригиналният не беше много интересен. Искаше ми се да има малко повече структура. И върху плота сложих ето тази подложка, която е зарязана и за уразмеряване, която режа с макетен нож, да не се поврежда дървото отдолу. Плюс това изглежда добре на камера. Продължихме като преместихме другата маса, която е с гърба, с инструменти от съседната стая. Тази маса е идентична с тази, само че е сгубена напълно заедно с гърба за инструменти. Това, което искам да направя сега, е да свалим този гръб и да го боядисаме в черно. Използвах черен спрей и очаквах, нали, да стане черно, но явно материалът твърде много попиваше боята и се получи по-сивкав цвят, който всъщност ми хареса в крайна сметка и затова реших да го оставя така. Варианта беше да грундирам с нещо дървото преди да нанеса спрея, за да не попива боята толкова много. Но в крайна сметка резултата се получи добре. След това сложихме и тези два стелажа от двете страни. Разбира се, не съм открил топлата вода с този декор. Идеята ми дойде от един ютубър, канала се казва Geralt Undone. На един от стелажите сложихме и 3D принтера, който изглежда доста добре на фон. Сигурно сте забелязали, че в студиото доста от нещата имат подсветки. Тези палети имат подсветка, има подсветка, има подсветка. Дори за качалката ни има подсветка. Но всички подсветки, които съм правил досега в студиото, използват стандартна LED лента. За този декор искам да пробвам нещо ново и ще използвам ето тази RGB лента, която може с дистанционно да се контролира колко силно свети и какъв цвят свети, като може да възпроизведе цял спектър от различни цветове. Стандартната лента, която използвах досега, има две клеми, с които когато се захрани с 12 волта, свети в определения цвят, в който е произведено да свети. RGB лентата има 4 изхода. Единият от тях се свързва към плюса, а всеки един от другите три отговаря за цветовете синьо, зелено и червено. Например, ако включа канала на зеленото в минус, лентата ще светне в зелено. Следващия канал свети само в червено, а третия свети само в синьо. За да се контролират по-прецизно тези цветове, има ето този контролер. Приключих с запояването на лентите. Сега остава да ги залепа в долния край на всяко едно от тези рафчета. Всичко е запоено, залепено и дойде часът на истината да ги захраним и да видим дали всичко свети както трябва. Взех
малко контейнерчета, в които да държа дребни компоненти, болчета и такива неща. И ето тези 4 куфарчета, които идеално паснаха като размер на този рафт, който е на работната маса. Сложихме и някои други декорации, които освен тематични и добре изглеждащи са и до някаква степен функционални. Още когато планирах този декор, знаех, че някъде искам да сложа монитор, на който да се пускат луга и други неща. Тази част беше идеална за него, затова сложих този монитор Dell, който е 24 инчов. Към него свързах един Google Chromecast, чрез който мога лесно да стримвам съдържание директно от телефона или от компютъра. Добре, сега нека да поговорим малко за осветлението. Първо, отзад на тези стелажи и на работната маса сложих LED ленти, които са RGB. Относно основното осветление, исках тук да се снима максимално лесно, без да е необходимо време за голям сетъп на осветление, разпъване на стиви и така нататък. Затова реших да използвам осветлението, което вече е тук в студиото, тези китайски фенери, които са на тавана вътре с фотографски кружки, които са с висок CRI рейтинг, т.е. рендират световете доста добре. На тавана има общо 3, но средната не я ползвам, ползвам само страничните 2, защото иначе лицето става доста плоско и не изглежда добре. Дори на една от тях, сега ще ви покажа, сложих едно парче хартия А4, за да може леко да намали светлината, защото кружките са еднакви и без това парче хартия светлината става твърде симетрична и лицето отново губи контраст и не изглежда добре. Сложих отзад и едно описващо осветление. Прожектора използва същата кружка, която е и в китайските фенери. С него се получава едно очертаване от тази страна, което ме отделя от фона. Сега ще ви направя една демонстрация, като загаса всичкото осветление и включвам осветителните тела едно по едно, за да видите какво точно правят те. Това е само RGB осветлението на фона. Сега включих и двата китайски фенера, които са на тавана и описващото осветление отзад. Очаквайте новите видеа в канала, които ще снимам на този декор. Надявам се видеото да ви е харесало. За сега ви казвам чао и бъдете креативни!